Активирай в БНТ Нюз, чуй новините и нашият робот ще ти прочете новините, докато си зает с друго. Свали БНТ Нюз. Две жертви след бедствието на юг от Бургас. Властите издирват още двама души. Окончателно съдът пусна бизнесменът Васил Бошков под домашен арест. Изпълнението на мярката ще се следи с електронна гривна. В Европарламента беше изслушана кандидатката за български еврокомисар Илияна Иванова. Тя трябва да замени на поста вице-премиера Мария Габриел. В още от деня за потопа по Южното Черноморие, разкази от епицентъра на бедствието и коментара на институциите, точно 19 новини от кризисния щаб. И още Лукойл, Боташ и интересите на държавата, говори Мартин Димитров от ППДБ. Новините в 18. Здравейте! Бедствена ситуация в района на Южното Черноморие. Двама души са загинали по време на потопа. Трагичната новина съобщи преди минути кметът на Царево Георги Лапчев. Все още не е ясна самоличността на загиналите. По информация от Националния институт по метеорология и хидрология, най-значителни са количествата валежи, измерени в село Кости. 330 литра на квадратен метър и в село Граматиково 288 литра на квадратен метър. Репортерите ни продължават да следят ситуацията на юг от Бургас. Давид Сукнаров е в Царево, Татяна Акисьова е в района на Созопол, а Татяна Йорданова е в Националния институт по метеорология и хидрология. Първо към Царево, който според областния управител се оказа най-критичната точка. Давид, здравей! Здравейте, точно така. Тук в община Царево е най-критичното място. Ние в момента се намираме на един от също така компрометираните участъци, мост, който свързва Царево с квартал Василико. И от полицията преди малко съобщиха, потвърдиха по-точно за двама души, които са загинали следствие на наводненията. Става въпрос за мъж и за жена. Уточнява се тяхната самоличност към момента. По информация на кмета на Царево, издирват се и още двама души, които също са в неизвестност. Предлагам сега да видим свидетелски разкази на хора, които са видели как част от изчезналите, може би и загиналите, не можем да кажем с точност към настоящия момент, са се борили да не бъдат отнесени от приливната вълна на един от мостове тук в Царево, който също е разрушен. Вижте какво казаха хората. Нещо ужасно беше. И един човечец пред мен, не можахме да го спасим. Просто водата го взима. Далече му се развикахме да спре, че няма как да мине. Но той може би видя надежда, като вижда хора срещу него, че ще може да му помогнем. Спря се там до джипа, подпря се, казах му да хвърли чадъра, да се държи с две ръце, да извикаме пожарен да го спасат. Но просто водата, течението го отнесе. Пропадна колата и заминаш. Колата имаше жена? Имаше пътници. Обикаляхме, търсихме голям джип. Не можахме да го намерим просто. Тук водата дойде изведнъж. Дерета, мостове, всичко се щупи просто. Отсякъде идваха коли, тук каравани, всичко се блъскаше. Хора мъчихме се да помогнем тук. Не можахме да направим нищо. Просто всичко стана много бързо. Много вода дойде. Към момента затворени остават така доста пътни артерии. Главните са Созопол-Приморско. Там той е залят заради река Ропотамо, която е превишила доста своето ниво. Остава затворени пътят Приморско-Царево. Напълно откъснати заради разрушени мостове са Ахтопол, Варвара, Синеморец и Резово. Преди малко тук от този мост дойде един автобус, който шофьора му каза, че
трябва да стигне до Резово, тъй като там има 20-тина деца от Пловдив, които са на лагер. Те са добре, но са блокирани там и трябва по някакъв начин да бъдат превозени. От щаба съобщиха, че са предприети действия за източване на язовир Хаджи Яне, а и непрекъснато така се следи язовир по Турнашки. Към момента няма опасност от авария на язовирните стени, така че населените места, които се намират около тези водоеми, да бъдат спокойни. Започна вече и набирането на доброволци, които през утрешния ден да се включат тук в разчистването на засегнатите райони. А нека да чуем малко повече от полицията и от кмета на Царево. Най-тежко, за съжаление, е положението тук в град Царево. Имаме паднали мостове, имаме всъщност много щети на територията на цялата община, така и в Синеморец, така и в Варвара, така и в град Царево, в Лозенец. Но това, което мога да кажа е, всички онези, които имаха нужда от това да бъдат евакуирани, са евакуирани. 60 души са в място Лозенец, останалите са тук в град Царево, нахранени, подслонени и напоени. Няма бедстващи хора. Имаме информация за трима изчезнали души. Тя не е потвърдена, но за огромно съжаление това са фактите. Дано да не се потвърди, но на този етап никой не отрича изчезването на тези хора. Имаме и преливане през язовирните стени на двата язовира, които са на територията на община Царево. В момента е създадена организация от кризисния щаб. Помпите, хидропомпите пътуват за въпросните два. Дори сега разбрах, че и трета помпа е изпратена. Чрез тях ще бъде намалено нивото на язовирите, като по този начин се намали натиска на язовирните стени. На този етап нямаме информация за хора, които да са в опасност за живота, освен тримата, които издирваме. Хората на Рапя и на други места, в които са били в каравани, палатки и така нататък. Да, при тях наистина най-трудно, те са в най-низките части. Всички те съответно са локализирани, всички знаем къде са. Работим по евакуирането на хората и недопускането на инциденти. Отправям апел към хората да проявят търпение. Ситуацията започва да се нормализира, но все още остава тежка. Тъй като, както виждате, има три моста, които към момента са пропаднали и все още екипи работят по евакуирането на хора. Къде евакуирате в момента? Евакуираме хора в Лозенец, къмпинг Карапя, къмпинг Местенарка. Към момента това е, което мога да кажа по случая, тъй като се работи изключително активно. Преди минути тук в Царево пристигна и премиер академик Николай Денков. Той ще вземе участие в ново заседание на кризисният щаб, което започва след минути. След това очакваме и обобщена информация за ситуацията тук, която остава да е тежка, но добрата новина е, че дъжда към момента спря. Да, благодаря ти, Давид. Обобщената информация очакваме в още от деня, което ще има удължено издание днес. И понеже Давид заговори за блокираните пътища, около 17 часа пътят към Приморско след Созопол беше затворен и служители на жандармерията не допускат вече да се минава оттам. Татяна Кисьова включваме с подробностите. Татяна, здравей! Здравейте и от нашият екип. Както Давид каза, да, дъждът спря буквално преди началото на емисията. Намираме се на участък от пътя Созопол-Царево, като зад гърба ни се намира къмпинг Аркутино. Пътят е затворен от жандармерията. Виждате, река Ропотамо е заляла пътя, като много участъци тук са наводнени. Няма движение по този участък, нито от Царево, нито по посока Созопол. Това, което направи впечатление, е, че участъкът, който е затворен от жандармерията, нямаше струфане на автомобили, поне ние, докато бяхме там, може би едно семейство срещнахме, което искаше да се прибере в Приморско. Беше им обяснено, че пътят е затворен и това няма как да се случи към момента.
Татьяна, благодаря ти. Татьяна Кисьова продължава да следи проблемите с пътищата в района на Южното Черноморие. Бедствие, това е единствената дума, с която хората, попаднали във водния капан, описват ситуацията в района. Милена Кирова събра свидетелските разкази. Вали от 20 часа, към 4 часа след обяда, по-точно се заформиха два огромни облака в морето. Изведнъж започнаха силни капки дъжд. Положението в Царево е ужасно. Хората се опитват да опишат бурята с думи. Кадрите от телефоните им крещят бедствие. От общината с системата за сигнализиране предупредиха всички жители да се качат на високите етажи, тъй като има опасност от наводнение. Има закъсали коли, моста към квартала е разрушен, пристанището е в трагично състояние, сцената е паднала. Група офроуд състезатели се превърнаха в доброволци в Китен и Царево. Давай! Здравейте, включваме се от къмпинга в Китен, където всичко е под вода. Събрали сме около 20-25 джипа и изключително много доброволци. Всичко е потънало изцяло във вода. Вадим семейства, вадим коли, вадим кемпери, вадим каравани. Всичко е изцяло под вода. Реката преля и залива целия къмпинг. Над метър и половина стигнало наводнението на къмпинг Нестинарка. Помете няколко коли. Всички останали коли са просто наводнени догоре, над седалките вода. Пожарната дойде, успяха да ме извадат от колата, защото беше по средата на улицата през течащата вода и успяха да я завържат и да я изкарат без да има удари по другите коли. Улици и паркове в Лозенец се превърнаха в реки. Части от плажната ивица са залети. Вираме се в село Лозенец. Ситуацията е бедствено положение. Много няма пострадали и жертви. Много е страшно. Дъжда се увеличава. Силен вятър, гръмотевици, вълнение и доста вода. Реката прелива, както виждате. И ситуацията е много страшна. 7 души останаха блокирани на къмпинг Силистар. Около мен има, може би, 4 или 5 останали каравани. Всичко само е долу в дерето. Пътищата са изцяло наводнени, всичко е водопади, няма минаване. Тук се опитваха хората с джипове да минават, но всички засядат. Няма минаване. Единственото, което може да е да се отече водата, за да може да се мине. Тук изход от къмпинга няма. В къмпинг Карапя силата на водата отнася коли и каравани в морето. Майка с три деца остана в капана на бедствието в каравана. Положението на нашата каравана не е чак толкова трагично, колкото е в долната част на къмпинга, където самите каравани са отнесени са една върху друга. Част от, нали, има и, както сте видяли вие или вашия колега, има и в морето. Пътя е залят и като цяло не можем да излезнем. Защото просто пътищата и към Царево, и към Лозенец, реката е преляла там. Вижте какво става зад мен. Ето е колата. Ето, за фитнес маниаците, ето и колата къде се намира. Каравани там, дъжда не спира, отиваме да помогнем на ни хорица, които загубили кучето. Обиколихме два пъти тук. Силният дъжд наводни хотели на Арапя. 30 души остават блокирани в една от сградите. Проблема в момента си е дявал тока и с какво ще се хранят хората. Има един магазин, който значи в него няма нищо. Критична е ситуацията в село Кости. И там река Велека излезе от коритото си и заля къщи. Ситуацията е наистина тежка. Изключително много вода, изключително много дъжд. Сега имаме няколко човека, които в момента чакаме възможност. Първа възможност да можем да им помогнем. Няма опасност за живота, къщите са високи. Улиците се превърнаха в реки и в Синеморец. Ето така вали на интервали, цял ден, цяла нощ. Нямаме ток вече, може би, 3-4 часа, а и не се знае къде е повредата и кога ще има ток. И в Приморско дъждът не спира. За голям наш късмет, поражение в града няма почти никакви, освен някои локални наводнения. Призовах приятели, познати да се отбележат, че са готови да помогнат на това, което се случва в съседната на община. Много хора се отзоваха, но искам тук да заявя, че
нашите действия ще бъдат изцяло синхронизирани с препоръките и заповедите на щаба от Царево. В Ахтопол започнало да вали с нощи към 19 часа и не е спряло близо 20 часа. Доста силен вятър, доста счупени дървета, изпопадали чадъри, грамотевици, светкавици, които падат доста близко. Тока спира през 5-10 минути, за по 15-20 минути. Комуникациите все още са в някакви норми. За сега всичко е под контрол, спокойно, хората не са притеснени и изнервени. Все пак ние сме на малко по-високо място и може би водата за това не ни залива. Но къщите, които са в по-долната част на града, има наводнения. А в морето край Ахтопол на времето се наслаждаваше единствено един сърфист. Какво казват синоптиците? Валежите са започнали с нощи след 23 часа. Най-значителни са количествата измерени в село Кости 330 литра на квадратен метър и в село Граматиково 288 литра на квадратен метър. Това са данните от преди 3 часа. Има ли промяна? Татяна Йорданова е в Националния институт по метеорология и хидрология. Здравей! Здравейте, да, ние в извънредната емисия обещахме затишие. Дали вече можем да говорим за такова? Питаме сега дежурния синоптик. Здравейте, да, то вече е на лице. На места в югозападна, в югоизточна България облачността временно се разкъса и дори на места валежите вече спряха. Както чухме и от Давид Сукнаров, нека да видим обаче, говорейки си за мащаба на бедствието, да видим какви са стойностите, какви са били най-сериозните стойности, измерени днес като количество на валежите. Кои градове? Здравейте, всъщност валежите започнаха от нощта, даже още преди полунощ, около 10-11 часа през изминалата нощ и до момента също продължават в някои райони, но там, където са най-значителните количества в Кости, те временно спряха. 329 литра на квадратен метър са отчетени в Кости, докато в Граматиково са 288 литра на квадратен метър. Това, което виждаме в момента обаче, това са актуалните данни на количеството? Това са актуалните данни, но тъй като тази карта ни показва валежа от момента, в който е започнал, а те вече на места прекъснаха, затова и количествата са малко по-различни. Къде виждаме най-сериозно обаче положението според тази карта? Най-сериозно си остава положението в Кости и в Граматиково. Сравнено с... ние често отразяваме и други бедствия. Преди година отразихме в Карловско. Сравнено с минали години, къде поставяте това количество на валежите? Все пак Карловско е в друг регион на страната и там процесите и орографското положение, което определя местната циркулация, не може да се сравни с местоположението на Южното Черноморие, тъй като там допринася и близостта на морето. Може да сравняваме единствено за Югоизточна България. Историята помни всъщност от архивни данни в Кости през 1975 година 215 литра на квадратен метър, в Граматиково през същата година 212 литра на квадратен метър. Но сега е повече. Но абсолютният максимум всъщност е в Ахтопол през 1994 година, когато за 23 часа и 30 минути отчетеното количество на валеж е 463 литра на квадратен метър, което е значително повече от днешните количества. Да. Добре, тъй като започвате първа и отутре разчистване, времето ще помогне ли за това? Или се очакват отново валежи? Да, утре в следобедните часове отново ще има валежи, но те вече няма да са с такъв интензитет, ще са по-слаби, ще са краткотрайни, няма да е такъв обложен валеж, какъвто наблюдавахме през това денонощие. Да, надяваме се прогнозата да е благоприятна и да помогне на хората, които ще възстановяват сега засегнатите села и градове. Надяваме се, че това са добри новини, но да е така. Татяна Йорданова от Националния институт по метеорология и хидрология. И още нещо свързано с времето. В района на Тюленово в Североизточна България рано тази сутрин беше наблюдаван воден смерч. Кадрите са повече от внушителни. Смерчът всъщност е силен атмосферен вихър, който образува въртящ се стълб от въздух
свързващ повърхността на земята или в случая водата с купъсто дъждовен облак. Сериозни наводнения и в съседна Гърция. Един човек загина, а стотици къщи и пътища са наводнени в град Волос, в централната част на страната. Поливните валежи и гръмотевиците в района не са спирали в продължение на 10 часа. На остров Скиатос водата е отнесла коли, наводнени са къщи и хотели. В област Илия градушката унищожи цялата реколта на фермерите. Властите предупреждават за това да се избягва пътуване в цялата страна и предимно в област Магнисия и част от островите на Егейско море, където продължава да вали дъжд почти едно денонощие. Кметът на Волос призова хората да останат по домовете си. Отправям молба към всички. Не дайте да излизате. Вижте какво се случва навън. От кога ви повтарям? От вчера ви повтарям, че ще се наводни целия град и не можем да излезем да помогнем. Знаете ли каква вода приижда? Това сега е нищо. И още от вторник. Васил Бошков ще бъде под домашен арест с електронна гривна. Решението е на апелативния съд в София и е окончателно. На бизнесмена е определена и още една мярка за неотклонение. Тя е парична гаранция в впечатляващия размер от 1,5 млн. лева по делото за незаконния трафик и държане на културно-исторически ценности и пране на пари. Прокуратурата за сега се отказа да иска задържане под стража по делото за поръчителство на убийства, изнасилвания и изнудвания. Репортаж на Иво Никодимов. Васил Бошков влезе в съдебната зала, аплодиран от привърженици. Пред съда се възползва само от правото си на последна дума и поиска по-лека мярка, защото, цитирам, на 67 години не е лесно в ареста. А защитата му отново настоя, че ако е на свобода, няма опасност да се укрие, защото сам и по собствена воля се е върнал от Дубай в София. Прокуратурата контрира, че в компютъра на бизнесмена са намерени над 5800 електронни писма с негови съдружници, предимно санкционирани от Европейския съюз руснаци, в бизнес в страни от Близкия изток, Азия и дори Африка, където Васил Бошков спокойно може да се укрие. Имал казино дори в Кения, където също бил съдружник с руски гражданин. Според неговите думи това са пълни глупости. Някой ден всичко ще ви стане ясно. За тези имоти, за тези фирми, за тези неща, някъде получавана информация, някои са закривани преди 20 години, други преди 15 години. В 242 тома доказателства обаче съдът намери достатъчно аргументи, за да приеме, че има обосновано предположение Васил Бошков да е организирал плащането на по-малки от законно установените такси за хазартните игри, организирани от неговите дружества. Като за целта е подкупвал бивши председатели и служители на комисията по хазарта. Също така, според съда, макар и намалява опасността Бошков да се укрие е реална. Всички бяхте в съдебна зала. Съда постанови своя акт. Акта на съда е домашен арест, окончателен, влиза в сила и същия следва да бъде изпълнен още днес след получаването му в органите на Главна дирекция охрана и ГДИН. Още преди съда да вземе решение по това дело, от прокуратурата внесоха искане за задържането на Васил Бошков по разследването за поръчителството на няколко убийства, изнасилвания и изнудвания. А в съдебната зала стана ясно, че от вчера Бошков е с повдигнати обвинения и по делото за културно-историческото наследство и пране на пари. По него му е наложена гаранция в размер на 1,5 млн. лева. Предположихме, че ще ползват второто за резерва. Еми, правилно разсъждавате, още повече. Аз мисля, че това дело, дето за паричната гаранция вчера му взеха, трябваше да бъде гледано, може би някой даже от вас в медиите беше подхвърлена тази идея, че се изчаква примерно да мине това дело, за да се внесат исканията по други дела. Прокуратурата оттегли искането за задържане на бизнесмена по делото за криминалните престъпления, а адвокатът ще обжалва размера на гаранцията. Ако бяхте видели тома с обезпеченията, наложено от Компи, за какви имоти става въпроси, за какви сметки, навсякъде той е блокиран, малко трудно ще бъде в конкретния момент да се внесе тази сума. А Бошков напусна съда така. Съдът остави в ареста шофьора, който в събота блъсна и уби дете на пешеходна пътека в центъра на София. И дрегерът, и кръвната проба на шофьора показаха 2,1 промила алкохол. 37-годишният Петър Тодоров е карал с около 88 км в час, сочи техническата експертиза, представена в съда днес. Петър Тодоров каза пред съда, че страшно много съжалява за случилото се. Пред медиите обаче запази мълчание и скри лицето си. Колко изпихте в събота?
Съжалявате ли? Според техническа експертиза, Тодоров шофирал с около 88 км в час, а според свидетелски показания дал газ, за да мине пред пешеходеца и не направил опит да спре. Не подал звуков или светлинен сигнал, твърдят още свидетели. Според адвоката му обаче съдействал на разследването. В самото начало това казва необходимо съдействие на органите на държавната власт, досежно разкриване на обективната истина. Тоест, изрично заяви абсолютна подкрепа по отношение на действията във връзка с конкретния случай. Според магистратите, Тодоров не се съобразил дори с това, че вози в автомобила си 4-годишно дете. На база на събрание доказателствен материал, който е компрометиран между полицията на делото, информацията е крайно недостатъчна с оглед последващи действия от страна на държавата за изчистване на отговорностите. Пред съда Петър Тодоров каза, че е със средно образование и се занимава с монтаж на климатици. Семейното си положение обясни като женен, почти разведен. Решението, с което беше оставен в ареста, не е окончателно. И тази вечер протестиращи почитат паметта на загиналото на пешеходна пътека 15-годишно момче в центъра на София. Те настояват за справедливо правосъдие и по-строг контрол на пътя. Протестът следи Зоя Валинова. Зоя, здравей! Здравейте, протестът е пред Министерство на вътрешните работи и между другото мястото е съвсем близо до улица Гурко, до пешеходната пътека, където беше убит Филип. Аз буквално преди минути така присъстващите тук имаха едноминутно мълчание, с което дадоха почит към починалото момче. Сред техните искания са засилени проверки за алкохол и наркотици на шофьорите. Те настояват да има камери и така наречените легнали полицаи на всички ключови места. Новото, което се появи тази вечер и като въпрос, включително и от сестрата на Филип, е, че хората тук настояват да се обяви самоличността на жената, която е пътувала с шофьора, който е премазал Филип, но нека да чуем повече от самите тях. Аз съм сестрата на Филип и отново съм тук днеска, за да първо да благодаря и на хората, които са дошли тук, негови близки, приятели, познати, дори и хора, които не го познават, да се бориме заедно срещу тази несправедлива борба на пътищата. Защото едно 15-годишно дете не успя да се пребори. Българи, спрете с вашия менталитет. Пиеме една ракия, пиеме две ракии и тръгваме с колат. Това е минало. Днеска е той, утре може да е вашето дете, може да е вашата жена, може да е вашата дъщеря. Спрете! В момента, в който не осъзнаваме, че всяка улица е наш двор, че в този двор ходят нашите роднини, нашите деца, до този момент нищо няма да се промени. Хората тук очакват вътрешния министър Калин Стоянов да слезе при тях. Все още това е неофициална информация. Завършвам с едно изречение, че общо взето те са доволни от вчерашната среща на премиера с отговорните институции и най-вече с призива му да бъдем несъгласни с това, че някои шофьори смятат, че са безнаказани на пътя. Колеги, към вас. Зоя, благодаря ти. Зоя Валинова от поредния протест след поредната смърт на пътя. Голямата европейска тема за България, комисиите по промишленост и по култура на Европейския парламент проведоха близо 3-часово изслушване на българския кандидат за еврокомисар Иляна Иванова. Очаква се Иванова да заема мястото на Мария Габриел, която подаде оставка от Европейската комисия, за да стане вице-премиер и външен министър на България. Кореспондентът ни в Брюксел, Десислава Постолова, проследи изслушването. Добър вечер, Деси! Добър вечер от Брюксел. Без проблеми и без неочаквани обрати премина изслушването на Иляна Иванова. Тя отговори гладко на всички въпроси, повече от 30 въпроса на евродепутатите. Те останаха изключително доволни от нея, от нейната подготвеност, от нейната компетентност. Очаква се утре окончателно да знаем резултатите от изслушването, но неофициално вече разбрах, че всички евродепутати, които са присъствали, са дали положителна оценка за Иванова, което означава, че на следващата сесия на Европейския парламент кандидатурата й може да бъде гласувана и тя да встъпи в длъжност. Вижте още в репортажа.
Илияна Иванова говори на 4 езика в встъпителната си реч на български, английски, немски и френски. До края на мандата на тази комисия тя обеща да работи за повече инвестиции в науката и иновациите и повишаване на уменията, най-вече на младите. Днес съм изключително благодарна и щастлива, че имах тази възможност да обсъдя с евродепутатите техните въпроси, предизвикателствата, които стоят пред това изключително важно и стратегическо портфолио за бъдещето на Европа. Наука, изследвания, иновации, образование, младеж, култура и спорт. Очакваме сега решението на координаторите. Надявам се, че ако бъда избрана, ще работя с всички сили неуморно този кратък оставащ мандат през тази година, да изпълним със съдържание и да допринесем максимално за постигането на целите на изследването, иновациите, науката, образованието и културата. Евродепутатите останаха доволни от добрата и подготовка, комуникационните умения и излъчване. Положително изненадани сме от факта колко дълбоко госпожа Иванова е навлязла в материята. Тя показа огромни знания за ресора, в който трябва да работи. Отговори отлично и адекватно на въпросите. Очакваме дебата с координаторите. Не бих искала да говоря преди да бъде взето решението, но мисля, че днес присъствахме на отлично изслушване на кандидат за комисар. Нуждаем се от силен комисар. Работихме отлично с предишния комисар Мария Габриел и като имаме предвид изслушването днес, самочувствието, силното лидерство, доброто познаване на ресора и много добрите комуникационни умения, аз съм сигурен, че госпожа Иванова би била отличен комисар. Утре следобед Европейският парламент ще оповести окончателната си оценка и ще каже дали приключва процеса на изслушване на Илияна Иванова. Тя може да поеме поста на български еврокомисар още в средата на този месец. Темата на деня, случващото се по Южното Черноморие, продължаваме да следим и в удълженото издание на Още от деня. Водеща Поли Златарева към 19 и новини от кризисния щаб. Довиждане! Избери в БНТ News за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ News.